Добър ден! Накратко ще ви запозная с дейността на сектор пътна полиция за периода 30 септември 6 октомври 2024 година. На територията на ОДМВР са настъпили 12 пътно-транспортни произшествия, 8 леки, 4 леко ранени и за съжаление един убит от целот пешеходец на улица Плиска, кръстовището с улицата Туча. Сектора работи по специализирани полицейски операции на територията на цялата дирекция. През седмицата по линия на пътен контрол са установени 1270 нарушения, за които има станени 35 акта, 70 фиша, останалите са електронни фишове по закон за движение пътищата. Изпробвани са за употреба на алкохол водачите на 124 моторни превозни средства, от които има една положителна проба, осъществяваща става наказателния кодекс. Има образувано бързо полицейско производство. Поне на административно обслужване на гражданите. През пунктовете за регистрация на моторни превозни средства са минали 432 граждани, обслужени са няма върнати. По линия издаване свидетелства за управление на моторни превозни средства са обслужени 382 граждани, които също са обслужени в срок, без да има върнати граждани. Са издадени и връчени 60 наказателни постановления. Към НАП са изпратени за събиране на принудително събиране на наложените глоби 152 документа. Полицейските операции. Според разпоредителни писма от главна дирекция на национална полиция се работи по СПО с план за обслужване на главните пътища, преминаващи през територията на област Русе. Това са съответно път Русе 1 Римско 2 Русе Разград, 1 Римско 5 Русе Маказа, път 2 Римско 21 Русе Силистра и път 2 Римско 23 Русе Кубрат. Според тая специализирана полицейска операция, тези пътища се покриват денонощно от екипи на сектор пътна полиция и районните управления при ОДМВР. Също така се извършва специализирана полицейска операция по контрол на пътното движение в малките населени места, не само в областния град и другите прилежащи градове, като тази операция всяко съответно районно полицейско управление си изготвил план и покриват малките населени места в различни часови интервали, както и служители на сектор пътна полиция покриват малките населени места на територията на първо районно управление и второ районно управление. Най-важното е през седмицата полицейска операция по линия на Родпол, която върви в която се провежда на територията на целия Европейски съюз, с акцент проверка на водачи, управляващи МПС, използващи мобилен телефон. Като по време на операцията се проверят също така водачите за употреба на алкохол, правоспособност, наличие на задължителна застраховка гражданска отговорност, управление на МПС след употреба на наркотични или други упойващи вещества. Относно пътно-транспортните происшествия, на територията на само на град Русе са настъпили 7 происшествия, 3 от които леки, 4 тежко, както каза началника, за съжаление, едно е с фатален край с загинал пешеходец и 4 леко ранени.